Това е една практика за пускане и освобождаване от нас на стари програми, негативни чувства или емоции. Вземете лист и химикал и направете списък с всички негативни емоции, чувства, блокажи и неща, които ви пречат и повече не ви служат. Дайте си време и опишете всичко, от което искате да се освободите. Когато сте готови с списъка, направете следната практика. Намерете тихо и спокойно място, където няма да бъдете обезпокоявани за няколко минути. Създайте намерение, като кажете на глас: аз днес, тук и сега, желая да се освободя от всички негативни програми, всички негативни чувства и емоции. И прочетете на глас вашия списък. След като прочетете всичко от вашия списък, седнете удобно, с изправен гръб и без да кръстосвате ръцете и краката си. Вдишайте и издишайте бавно. Затворете очи и повторете отново вашето намерение. Днес аз тук и сега възнамерявам да се освободя и да пусна всички стари програми, негативни чувства, емоции, преживявания, страхове и всичко, което ми пречи да живея в изобилие, в любов, в радост и щастие. Дишайте и издишайте и се фокусирайте навътре в себе си. Потърсете в тялото си всички области, места, където се намира тази негативна енергия. Дайте си време, за да почувствате къде във вашето тяло се намира насъбралата се негативна енергия. Тя обикновено е в области, изпълнени с черна енергия, тъмни петна, където усещате физическо неразположение. Когато сканирате цялото си тяло, си представете как тази енергия, тъмна, черна и ненужна, се насочва като вълна към областта на слънчевия сплит, областта на вашите гърди. Съберете там всичката отрицателна енергия. Съберете я във формата на топка, кълбо или такава форма, каквато си представите в момента. И сега си представете как целият куп с насъбралата се отрицателна енергия излиза навън в пространството и се освобождава от вашия слънчев сплит.
Направете го няколко пъти, докато усетите, че тялото ви става по-леко и сякаш по-чисто. И тогава кажете на глас: скъпа майко Земя, приеми, моля те, всичката се насъбрала отрицателна енергия от моето тяло, която тук и сега освободих, и я превърни в любов и светлина. Дари, моля те, любовта и светлината на всеки, който в момента има нужда от позитивна енергия. И сега вижте как тази стара негативна, отрицателна енергия се превръща в любов и светлина и как сякаш се разпръсква в пространството около вас. И кажете: благодаря, благодаря, благодаря. Вдишайте дълбоко и издишайте бавно. И вижте как върху вас, върху вашето тяло се изсипва златен звезден дъжд. Това е изобилие от здраве, радост, щастие, любов и всичко, за което мечтаете и за което душата ви копнее. Напълнете се и си позволете да почувствате тази прекрасна емоция. Това цялото изобилие е изцяло за вас. Вие в момента сте най-важният човек. Всичко, от което имате нужда, идва за вас. И когато сте готови, дишайте и издишайте и се върнете тук и сега.